И така, здравейте хора, аз съм Ender Darkman и добре дошли в следващия епизод на Super City Fight Scene. Днешната битка ще бъде срещу невероятния Spider-Man, а не срещу невероятния Spider-Man, срещу зеления гоблин, или така казано Amazing Spider-Man vs. Green Goblin. Нека да започваме. Аз ще играя като Spider-Man. Да го неутрализираме. Падай на земята. Има пари, моето момче. Нали знаеш? Бой. Удри, си умруците. Ритник. Невидими урок. Ох. Я не използвай на нас за оръжие. Дръж го! Я не ми хващи краката! Е, победихме! Хари! И така хора, това ще бъде всичко за този епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, ударете по един палец нагоре, абонирайте за канала с камбана, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте, споделяйте и ще видим с вас следващия път. Чао, чао!